Тя е всичко, което олицетворява съвременния български дух. Нейният рекорд не е съборен вече 35 години. На времето направи своя заветен висок скок малко, след като роди. Днес ръководи Български олимпийски комитет на фокус на Великден, на връх Великден, гостува Стефка Костадинова. Много ми е приятно. Здравей, Христос Воскресе. Боже, на Воскресе. Благодаря ти, че ме покани. Аз, между другото, от 2 години не съм била в телевизия, така че ти си първата, която успя. От които 1 година те гоня. Минимум, да. Благодаря ти. Много ми е приятно, между другото, и честит празник на всички. Къде караш обикновено Великден? Принципно вкъщи. Това си е семейен празник, но е имало случай, когато съм била навънка, примерно когато спортувах. Няма как съм била навънка по такива лагери и по състезания. Много често в началото на май е имало състезание в Япония, в Токио. И съм отивала там примерно 10 дена по-рано, за да се подготвя, за да се аклиматизирам. Така че на различни места, но повечето време вкъщи. Липсва ли ти е да си вкъщи? Той е уют домашния. Липсва ли ти е, или ти си машина? Спортът те е научил, където те посъдят там? Много си права, много хубав въпрос. Тогава като че ли не ми е липсвало, но вече когато спрях спорта и като връщам лентата назад, виждам колко неща съм пропуснала, колко семейни празници, как моята баба, Бог да я прости, боядисваше яйца, правеше козунаци, правеше обреден хляб, печеше пиленцето, така че да. Как се казваше баба ти? Баба Стефка. Баба Стефка, ти си да, на нея кръстена. На нея съм кръстена, да. От нея научила ли си тия неща? Как се приготвят? Само съм гледала. Не умея. Не умея да готвя, но пък умея да подреждам трапезата. И с много мои приятели се майтапи ми, че това, че не умея да готва, да не ме притеснява, тъй като много жени има умеещи, които готвят, но малко жени има, които са скочили 2 на 9. Верно е. Така че, да. Тук си абсолютно права. Да. Може би покрай пандемията така се застояхме вкъщи и така се опитах да се правя тренировка с готвенето. И? Еми, взривяващи експерименти направи. Крачка по крачка, не. Изгорих хляб, примерно. Това беше ми добро. Грешният ход. Добро е. Грешният ход, така че... Каза, да, че 2 години почти не си говорила с медии. Защо? Не, аз съм говорила с медии, но не по телевизия. Но не в студио. Защо? Покрай пандемията, покрай това, че имахме ограничения, покрай това, че не исках да се събирам с много хора на куп. Така че тези 2 години много промениха не само мене, а всички нас. Както виждаш, аз, колкото да е смешно, когато някой се закашли или се изкиха, ние, нали, го гледаме лошо. И си казваме COVID. Така че да, много ни промени. Промени целия свят, промени целия спорт, промени самите нас. Аз лично станах много по-затворена, много по-обрана с контактите си. Може би за това. Ти си много контактен човек, обаче казваш, че си направила различна равносметка за тия 2 години. Да, направих, и може би това затваряне в къщи ме върна в първи клас, както се казва. Започнах сама да си чистя къщата, започнах да чета много книги, започнах да гледам много филми, започнах да се съобразявам повече със себе си, а не с другите. Така, много неща. Много какво неща. Какво обичаш да четеш? Аз съм луд фен на биографии. Това е моето нещо. Аз чета... Особено на спортисти. Имат невероятни истории. Чета много такива спортни книги, чета много книги фантастика, чета много книги екшени, но повечето гледам филми. По-ми е лесно да гледам филми. Така по-лесно ми идва. Иначе, като цяло, между другото, както някой казва, нали, каквото и да се случи, ние знаем и 2, и 200. Като знаеме 200, нека да паднем на 22, а да не падаме на 2. Така че много неща. Редуцирах много своите приятели, свой кръг. Не, че съм имала много приятели. Аз съм си мислила, че съм имала много качествени приятели. Но ви през тези 2 години така доста от моите приятели в кавички, които съм си ги мислила, отпаднаха. Някои починаха. Бог да ги прости. Много лични. Много искрени, много истински. Близки хора имаш. Много близки хора и приятели също. Това заради COVID-а? Заради COVID-а, да. А някои починаха от катастрофи. Така че
Друг човек съм. Тоест, тежък период е минал. В много тежък период, надявам се. Надявам се, но днес е такъв хубав празник. Дайте да си говорим за някакви хубави неща, но... Тоест, от другата страна излизаш каква по-различна? За да завърша темата, много държа на приятелството, на качественото приятелство. И този, който ме е предал, този, който ме е манипулирал, този, който е интриганствал, за мен е затворена страница. Излизам много по-чиста, много по-спокойна и много по-уверена в себе си. Има ли нови хобита, които разви? Аз знам за едно. Сега чакам да кажа, да видя, дали ще си го кажеш. Ново хоби... Дай ми жокер. Каравана джийка си станала. Да. Колко сериозно е това? В началото не беше сериозно, защото... Това с COVID-а ли се отключи също? Не, преди 5 години за първи път с Николай си говорихме и той каза, дай да допитаме, има много готин къмпинг с бунгало, с каравана. Аз казах, не, няма как. Обаче, когато отидах и когато видях колко по-си свободен, колко по-си спокоен, какви хора има около тебе, всички са уникално готини хора. Има артисти, има режисьори, има продуценти, има певци, има хора от бизнеса. И ти попадаш, всички тези хора са известни. Има професори, доктори, има адвокати. А и ти попадаш в едно общество, в което всеки един от тях е известен по някакъв начин. Даже има и твоя колежка там. Така е, Галя. До мен е Галя Щърбева, уникална. Всеки си е в неговия свят. Всеки може да бъде с другите, но може да бъде и сам. Тоест имаше твоето време и твоето пространство. Например, аз не бях свикнала, че може да ми се носи от съседната каравана някаква закуска. Да кажем, някакъв сладкиш, някаква баничка, някаква микичка. Аз се научих, като направя баница и отивам и нося. Отделно... На целия къмпинг. Ами колкото мога. На целия тоест, не мога. Тоест това те научи на какво? Да живееш по-простичко ли? И по-простичко, и по-спокойно, и да оценяваш малките неща около себе си, да оценяваш хората, защото ти тези хора си гледа само по телевизия. В филми, интервюта, в болница. Нали, смисъл, това са уникални лекари, които спасяват човешки живот. Ти го виждаш, ти ги виждаш съвсем натурални. А отделно техните деца, хлопетата са уникални. Бях им подарила, те са 10-20 дечица, момченца и момиченца фанелки България. И всяка сутрин гледам някаква България минава от тая страна, от тая страна, но тихичко явно. Те са там като тумба. Те са тумба и се връщам на нашето време. И на моето дете подари и много ти благодаря, много сме щастливи, защото това е официален такъв екип, да, който е на Български олимпийски комитет, на българските спортисти. Ама той е спортист за това. И това нещо мен ме върна в моето детство, когато бяхме толкова спокойни, свободни, нямаше час да се прибира. Ние бяхме тумби, ние бяхме такива тайфи, с нали, главатари, играехме на какво ли не, летяхме в космоса. Ти така ли си израснал? Аз израснах много свободно. Дива ли беш? Като всички мои връзници, да. Спорта ли те канализира? Ами тя де-факто, майка ми, която работеше в спортното училище, Васил Левски, тя ме записа там, за да може малко да ми озапти, малко да вкара тази моята енергия в спорта. И съм и много благодарна, тъй като и до ден днешен го казвам и искам да благодаря на моето училище Васил Левски, че той ми даде старта. Той ми даде основата за моята спортна кариера. Въздуха в Пловдив, моите приятели, моите треньори, моя клуб. Аз без тях нямаше как да скоча 2.09 и нямаше как да бъда номер 1 от 35 години. Така че поклон на всички хора, които са се грижили за мен, които са видели в мен таланта, амбицията, лудостта и желанието да бъда номер 1. Дай да пуснем отново тия паметни кадри, защото те са толкова хубави и искам да си ги припомним, освен ние, зрителите ни, да им се насладят, а не само да ги търсят в интернет, за да ги видят. So, after one world record, I wonder whether we can see another. 2.09 meters, the height of the bar, 6 feet 10 and a quarter. The reigning European champion, Stefka Kostadinova of Bulgaria, has won with a second time clearance at 2.06 meters and now attempts the world record for the second time. Centimeter.
over 40 times over 2 meters. She becomes the first woman over 2 meters. Аз помня, че вкъщи беше мексиканска вълна. Мексиканска вълна беше тук изобщо в София в този момент. Аз много благодаря за което и до ден днешен. След малко искам да говорим за другите спортни успехи. Мен нали ме оставете? Аз само ще кажа две думички, защото когато се говори за мен се изчервявам и ми става неудобно. Искам да кажа само за този скок. Стадионът беше 70-80 хиляди човека. Точно в този момент Бен Джонсън направи стоен рекорд на 100 метра. Между другото всички мои световни рекорди са поставени от втори опит. Не знам защо. Съдба. Тя и в личен план ти е такава? Да, и в личен план ми е така. За първи път в моята спортна кариера аз от този скок ми зависеше де-факто. Преди него всъщност 2.06 ми зависеше дали повеждам състезанието, но от този скок тогава според мен ми зависеше живота. Аз изключих всичко, никой не чувах, бях само аз и летвата. Нищо друго не чуваш? Не. А стадиона мълчеше ли? Не, те викаха само вече, когато ме видяха, че ставам и се концентрирам и започвам да се засилвам, тогава мълкнаха, но аз още от преди, като си махнах ханцука, като си сложих шпайквите, тогава вече не чувах нищо. Имаше ли ритуали, като големи спортистите имат едни такива... Ами не, не. Ти в такъв момент какъв ритуал, в смисъл ти отиваш да подобри световния рекорд. Застанах, наистина изключих това, може би единствен път в моята спортна кариера, може би изключих всичко, абстрахирах се от всичко и бях само си летвата. И така получи се. Но ти в този момент, нали, това ти е дадено. Скачаш, нали, световен рекорд, всички ти ръкопляскат, браво, но ти утре имаш тренировка, другия имаш друг старт, нали, смисъл, не си толкова... Не го осъзнаваш. Не, ти си, нормални, нормални неща. Вече когато спрях спортната кариера и когато се върнах назад, към себе, голяма работа съм. Вярно е. Вярно е, да. 35 години. 35 години. 35 години стават от този рекорд. Но това не е само моя заслуга. Това е заслуга на моя треньор, на моя клуб, на конкуренцията, която съм имала в България. И имаме 4-5 момичета, скачащи над 2 метра поклон. Благодаря ви. А нали така и беше? След раждането се случи това нещо? Не. След раждането, 95-та година, станах световна шампионка в Гьотеборг. А 96-та година станах олимпийска шампионка. Ти колко си имала по математика? Не, имах шестици, но това нищо не означава. Ти каза 35 години, да благодаря ти. А рекорд е 87 година. След това, след този рекорд, след година-две... 30 август, нали така беше? 30 август, да. Така че беше наистина паметно. Но пък сега имаме такъв набор от спортисти, такива спортни успехи. Между другото, искам да им благодаря, защото те в Токио направиха фурор, те направиха революция. 10 момичета спечелиха 6 медала. Аз, за съжаление, не можах да пътувам, тъй като имах контузия на коляното. Просто ми забраниха лекарите и бях на караваната, бях на бунгалото. И денонощно гледах, аз си обърнах българското време на японско, за да мога да гледам всичко. Да следиш. Да следа, да говоря с тях, да плача с тях, да се радвам с тях. Аз ги чух всичките и ми трепереше сърцето, защото аз съм го минала този път и знам какво е. 4 години, 8 години ти се готвиш за тези олимпийски игри, при положение, че бяха отменени 2020 година. Един път COVID, сега война. Изобщо много е страшна трудно работа за спортистите страшна по цял свят в момента. За всички е много трудно. За всички е много трудно. Така че искам да кажа, че Токио, страхотна олимпиада българска, Пекин, страхотна олимпиада зимна на всички спортисти, треньори. Там вече беше? Бях там, да. Бях там. Как се чувстваше? Защото те бяха зверски мерки. Мерките бяха зверски, наистина. Всеки ден бяхме проверявани с тестове. Двете олимпийски села бяха много разделени. Едното беше на 200 км, другото беше на 100 км. Много път нямаше как да събера всички спортисти на едно, тъй като имаше такива забрани. И се чуда на тези колеги. Добре де, и на зимните, и на летните спортисти. Аз съм скочила 2.09 пред пълен, препълнен стадион. Тези таланти, тези уникални хора, как успяха да дадат максимум от себе си и да се представят в максимална спортна форма, без фенове, празни зали, празни стадиони,
без никаква подкрепа, без някой да им казва юнаци, българи, с вас сме. Нали? Това е... Това за мен е, когато няма хора, когато няма зрители, ти си сам. Значи това ти е една генерална репетиция, това ти е една генерална тренировка. Друго е да се напълни стадиона или залата и да ти скандира името и ти да ги убиеш, да ги биеш и да се качиш на почната стълбичка гордо, горда и да чуеш нашия химн и да ти плаче сърцето. А това сега е една голяма част от него е отнета заради всичко това, което се случи. Заради ковида, отделно сега покрай войната, както виждаме всички, няма да има руски спортисти, няма да има беларуски спортисти. Това ще бъде много голям минус за спорта, тъй като те са уникални шампиони, уникални хора. Аз, например, имам страхотни приятели от Русия, от Украина. И ми е много болно за тях. Много ми е болно за тях. Даже това, ако се спомниш, тук миналата година имаше един шведски журналист, който ме нападна, нали, за рекорда. Първите хора, които ми се обадиха, бяха руснаците и украинците. Така ли? Първите хора, които ми писаха, които ми звъннаха, бяха Русия и Украина. Това ли зачарова ли те тогава? Не. Аз сега започвам дела. Той се извини, но смисъл там. Но... Каза на дума, хвърлен камък. Кажи ми, защо толкова години по-късно няма следваща Стефка Костадинова? Знаеш ли, онзи ден се чухме с Слави Трифонов и ми каза един страхотен вид, между другото. А вие с него сте приятели? Ние сме приятелчета, да, от 30 години. Какъв е вица? Ще го разкажеш ли? Ще го разкажа. Той е за самураите. Върват се 7 самурая по улицата и ги спира човек. И казва, абе, кои сте вие? И те казват, ами ние сме 7-те самурая. И човек казва, ама вие сте само 3. И те казват, абе, не мора, бе. Така че, може би, още не се е родил човек. Още не всякакъв план може да се тълкува. Да. Още не се е родил човек. Макар че летният рекорд мое е 2.09. Да. А зимният рекорд е 2.08 на една прекрасна, скачачка, талантлива шведка Кайша Берквис. Така че един сантиметр е само. Не е никаква разлика. Може би такъв рекорд се прави с много, много, много силна конкуренция, както беше при мен, когато те притиснат до ъгъла и ти си дължен да дадеш максимума. Може би това е. Със Слави от кога сте приятели? От кога е тая дружба? Със Слави от 98 година. 98-99 година сме си дружки. Но откакто стана политик, аз не съм го тормозила. Не си ли? Не. А този вид, той ми звъна на 25 марта, аз имах рожден ден. И тогава ми каза вица. Нещо си говорихме и тогава ми каза вица, да. И по това време те гоних за интервю. Къде изкара рождения ден? Как го изкара? Бях си тук в България с мои приятели, тъй като тези 2 години почти не съм се виждала. Не сме сядали на софра, не съм си празнувала рождените дни, не съм си празнувала Стефанов ден. И за първи път от 2 години седнахме в едно готино заведение. Бяхме малко хора, бяхме 12 човека и си прекарахме прекрасно. Ти все още ли си купунджийка или пандемията те промени? Защото винаги си била дива. Аз съм дива, но не съм купунджийка. Не си ли? Не. Има ли разлика между двете? Има. Значи в нашето семейство съпруга ми Ники е купунджия. Той обича много хора, приятели, купони. Докато аз съм малко по-обрана, може би това ми е останало от спорта. Аз дори тогава исках да си изживея първо самичка, моята радост или мой провал. И после да споделиш. И после тогава, да. На финала да ми кажеш, кои са житейските ти рекорди? Как си ги... Как смяташ? Надали имам такива рекорди, но това, че останах същата, каквато завърших спортната си кариера. Аз, например, от 2000-та година съм в администрацията. От 2005-та година съм председател на Българския олимпийски комитет. Останах си същата и съм щастлива, че всички спортисти, които са много по-малки от мене, ми казват Стефка, Стефче. Значи аз съм една от тях, значи те ме виждат като една от тях и могат да се споделят и проблеми, и радости, и аз ще им помогна по някакъв начин. Това е. А рекорди в живота аз не гона. Аз искам да съм си пич, искам да съм отворена, искам да съм интелигентна, искам да се събирам с такива хора. Защото спорта си е спорт, но ти трябва да си и между други хора. Ти трябва да ходиш на театър, трябва да ходиш на изложби, трябва да се развиваш всеки божи ден. Така че аз съм си същата, предполагам.
Така е. Много ти благодаря. Много ми беше хубаво, че се съгласи навръх Великден да гостуваш в предаването на Фокус. Това е финала на предаването. Желаем ви хубав празник, хубава вечер.